Здравейте, Здравейте, драги зрители, аз съм Алекс Гейминг и днес ще играем отново малко Minecraft Pocket Edition в един друг сървър, който аз изтеглих. Трябва да го намерим. Както знаете, имам доста и ще е трудно. Арена Шпет. Ето това. Hero Bind. Това е сравнително по-тежък от и не знам. С записачката как гледам не зареща. Може да лаки. Ако лаги много се извинявам. Не. Не е survival. Защо ми има survival? Да, ще изляза за малко и ще го пусна на креатив. Да може да го разглеждате. Креатив. Аз не ще да е нощ. Да ми става тъмно. Ако има лак, то е заради записачката. Възможно е да звуча, да пръщи. Напълно е възможно. Тъй като това се случва когато е пусната записачката. Не съм единственият. Това е много як постройка. Може би сте гледали специалният ми епизод за Хелуин. Бях построил. Да, точно аз го бях построил. Не го бях теглил. Една Хелуин къща. Беше много трудно. Ето го изходът. Този, който го е строил, е голямо про. На мен беше много трудно да построя. Леле. Да. Ако не сте си... Така, сега ще го разглеждаме и започваме от входът. Който загубих. Който трябва да открием, докато го разглеждаме. Може би вие не сте... Харесвате Minecraft Pocket Edition, но не ви се дават пари за да купите. Бихте могли да я изтеглите безплатно. Но аз не мога да ви кажа точно откъде. Но имам един познат, който се казва... YouTube канала му се казва Кешица. Качва много яки видеоклипове, които някой от тях обяснява как точно да си изтеглите безплатно Minecraft Pocket Edition. Тази версия, най-новата версия. Вместо да дадете пари, може да си я купите и нищо не губите. Това е много хубаво. Ето я. И така се качваме по стълбите, за да разгледаме. Опа, ме чупих. Уха, голяма библиотека. Но кой ще ги чете всичките тези книги? Не съм ли прав? Окей, не е да изпипам наистина. Уау! Готино. Вижте колко е голямо и просторно. Бих искал и моята къща да е такава. Но само бих искал. Това си е цяло имение.
Те сигурно сте гледали предишните ми видеоклипове, ако не сте, трябва да ги гледате непременно. Но имаме отново новие. Абонирайте се за мен. И така да видим. Това е голямото легло. Готино, нали? Но и предстои едва най-интересна част. Царската стая. Не мога да разбера. Кой се слага толкова много книги? Не е сериозно. Добре да е. Ма някой който ги чете. Вижте каква гледка. Небесна гледка. Небесна гледка. Те сега малко. Добре, тук все балкон, не ми се ходи на там. Готов съм да струша нещо, за да се проверя, да се намеря път.